Ако бяхме в бяла държава, със сигурност момичето трябва да те осъди и да те вкара в затвора. Коя е тази черта на характера, която те спира да се подобряваш? И не става дума за постоянство, дисциплина или всички други неща, които ти обясняват в интернет. Бях качил едно видео, в което разказвам кратка история, която ми се беше случила. В историята присъстваше едно момиче, на което правих интервю. Преди да снимам видеото, помислих как да бъда максимално мек и отбран в изказа си, така че да не обидя по някакъв начин. В крайна сметка, цензурата ми доведе до израза стресното и невзрачно момиче. Акцентът на историята беше върху типа хора, а не как е изглеждал момичето. Но получих не десетки, стотици коментари. Какъв съм бил? Как съм можел да се отнасям по този начин? Как съм можел да се подигравам така с хората? Какъв съм бил аз, че да ги определям кой какъв бил? Включително и, ако бяхме в бяла държава, със сигурност момичето трябва да те осъди и да те вкара в затвора. Какво ви става? Все едно съм показал акта за раждане или сме дали по новините. А всичкото отгоре не съм изпълнил в подробности какъв задръстен темерут беше. Къде идва проблема?